Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Отново сте с преданието Паралакс, в което се надявам да очаквате интересни анализи, нещо нестандартно или по-скоро това, което си говорят хората по улиците, в градския транспорт, помежду си на маса. Толкова се объркаха нещата в България, че вече не знаеме кой е добрия и кой е лошия. Трябва някой да дойде да ни каже, ето този е лош или този е добрия. Настана една ентропия или без никаква разлика между политическите сили. Някои даже възхваляват ДПС и Делян Пеевски като новите спасители. Нека да погледнем само за миг как бе посрещнато отдаването на втория мандат с нападението на свещеника с кръста към Кирил Петков, за да се потопим в атмосферата. Ето, виждате, това според мен е някакъв вид екзорсизъм. Човекът се опитва да изгони злите духове от Кирил Петков, който пък доволно, така усмихнато видяхте как погледна от колата, очаквайки втория мандат, който все пак се реализира, въпреки че никой не вярваше в България. Но главният въпрос за новата коалиция ГЕРБ, ПП, ДБ, а в някаква степен и ДПС е кой сега ще даде пари? Защото няма пари в държавата. Те искат да направят бюджет с 3% дефицит. В същото време имаме огромни заеми, които плащаме като държава. През 2025 година лихвите от тия заеми ще бъдат 70 милиарда лева. По време на своето управление Кирил Петков също взе доста сериозни заеми, ако не се лъжа, между 9 и 15 милиарда лева. Така че основният проблем в държавата бе формулиран преди няколко месеца от представител на Има такъв народ, Слави Трифонов, който каза, пари в държавата няма. На всичкото отгоре покачват на пенсионерите възнагражденията, социалните придобивки, все още теглиме от COVID-пандемията. Всички искат. Въпросът е, кой сега ще даде парите? Най-вероятно, според мен, така ще вземат нов заем и през 2025 година България ще дължи на други институции около 100 милиарда лева. Тук при нас е академик Гена Вълковска, която е заместник-председател на новия пенсионерски съюз. Кой сега ще ви даде пари? Но преди да отговорите на този въпрос, на още по-интересния, как виждате съставянето на това правителство, което преди малко го наблюдавахме? Това е прецедент в най-новата ни история. Безспорно. Разбира се, декларациите в името на нацията, в името на оцеляването, звучат твърде популистки, защото, както казва Библията, по делата ще ги познаеме. Проблемът е, че скандалите започнаха още от първия и втория ден, че в крайна сметка не се разбра коя програма фактически ще бъде тази, която ще ни изведе на другия бряг на река Йордан. Не се разбра има ли въобще такава програма, но най-впечатляващото това, което се върти два дни и по медии, и това, което и ние говориме помежду си, както вие казахте в уводната част, е този 3% дефицит. Специалистите в областта на икономическите анализи твърдят, че това е санитарния минимум, под който вече нещата отиват абсолютно към дъното. Но при наличие на сериозни дългове, които така и така висят като воденичен камък на шията, 3% заложен предварително дефицит е като бомба, не без закъснител, която ще гръмне в момента, в който дойде ранна есен. Защо? Защото правителството, Народното събрание, извинете, респективно правителството, дадоха амнистия на стария бюджет по смисъла на Закона за публичните финанси. Той ще действа до 31 юли като механизъм тази година. Представям си така в хронологичен и технологичен порядък. Лятна ваканция за депутатите, август. През септември живот и здраве да се върнат. И ако проектовариантът на новия бюджет е готов и започнат пренията,
Не мога да си представя кога този бюджет, ако влезе в сила от 1 октомври, ще бъде полезен на тази държава, на нейните данъкоплатци и на нейното очакващо и изстрадало от очакването население. Господин Велковски, вие така като народен човек съм сигурен, че не харесате новото правителство, но то няма кой да го хареса в България. Защото ако си истински симпатизант на ГЕРБ, не си съгласен да се коалира с ПП. Ако пък си противник на Бойко Борисов и ГЕРБ и си, да речем, привърженик на Демократична България, пък не би трябвало да си доволен от прегръдката с ГЕРБ. Така че няма кой да е доволен от това правителство в настоящия момент. Може би вие сте доволен? Дали сме доволни или не, това правителство все пак е факт. Лошото е, че и през, ако има и други избори, резултатът ще бъде горе-долу същия, защото хората са отчаяни, вече не знаят на кого да вярват. Така че аз все пак се радвам, че се направи някакво правителство, компромисно, така да го нарека, компромисно правителство, но бих и дал един съвет на господата, дамите и господата в Народното събрание да побързат с важните закони, които предстоят да се решат, и най-вече с бюджета, защото преди всичко държавата е номер едно. Всичко, което трябва да се направи, е в името на държавата и за народа. И предстоят увеличение на пенсиите, което е един много важен въпрос за хората, които са създали всичко до тук, са го създали. И това са почти 2 милиона и половина хора. Много са малко от тези, които получават добри пенсии, в зависимост от с какви пари са се осигурявали на времето. Едно, според мен, едно 90% са с минимални пенсии, които не могат да издържат на тази ценова политика, която се задава. И както и сега слушаме от няколко дни, ще увеличават пак електроенергията, тока за битовите нужди, което е също един удар срещу населението на България. Така смятам аз. Не виждам защо трябва при тази инфлация и при тези главоломни вдигане на цените, защо трябва да се предприема сега, при положение, че нямаме бюджет, нямахме правителство. Сега единствената ни надежда в дамите и господата от Народното събрание да върват в една пътека, както са пръстите на ръката. Нито един не е равен с другия, но трябва да се обединят в името и в каузата за България, а не за личните интереси един между друг. Да, между другото, някои от анализаторите и коментаторите, които ги канат в големите телевизии, казват, че за да спечели сърцата на народа, правителството трябва да постигне бързо резултати. И това е още една причина, поради която аз си мисля, че те със сигурност ще вземат голям заем, за да могат така да отворят кошницата и да почнат да раздават на тебе, на тебе, на тебе, и народа да каже: е, добре, че дойдоха тия, вече имаме пари. А всъщност това ще утежни за поколения напред нашите деца и внуци да плащат Кирил Петков и Бойко Борисов, че се разбрали за правителство. Но може би тук академик Велковски има друг коментар някакъв, който вие ще ни го поднесете така от най-високо ниво, както ги виждате нещата. Аз смятам, че вземането на заем, това е, разбира се, бич Божий за всички, които се наричат не данъкоплаци, а демографски единици, живеещи на тая територия. Точно поради едно пролонгиране във времето, един така футуристичен момент на изплащане на тези дългове, защото световните банкови институции, те си искат парите, лихвите, известно е, че в един момент надвишават главницата, и една държава се оказва в ситуация или на предфалит, или на класически фалит. Не би трябвало да се отива към тази вярно популярна, но изключително недалновидна мярка. Не знам правителството дали в един момент, точно притиснати от ситуацията
и от тези противоречия, разминавания и прочие, тъй като формацията е сборна, няма да посегнат към този най-лесен за тях инструментариум, но най-труден за населението. Те, между другото, уважаеми зрители, Асен Василев много добре знае, че няма пари в държавата и затова първото назначение, което направиха, беше на Румен Спецов в Националната агенция по приходите. Т.е. да взимат повече пари от населението, за да може да има повече в хазната. Не така, господин Вековски? Да, така е, така е. Така че може да очакваме всяка една стъпка през следващите месеци на новото правителство, на новата коалиция, която е изписана на екрана, те да са насочени именно към печалба за държавата. Но аз бих могъл да им дам съвсем лесен пример как могат да спестят. В министерствата има един обичай или ритуал всяка година да се дава 13-та заплата от уж спестените пари от през годината. Примерно, Министерство на правосъдието били им дали 25 милиона лева бюджет, те спестили 5 милиона и тия 5 милиона си ги раздават на служителите, един по 2000 лева, по 3000 лева и така доволни държавните служители. Тоест, може би ви искате да кажете нещо по този въпрос, госпожо Вълкос. Кажете нещо. Благодаря. Аз нееднократно в това студио съм говорила за другия голям воденичен камък на шията на българския народ. Огромната чиновническа маса, известна с кодовото име държавни служители. Тези държавни служители са локализирани в министерства, в множество агенции, въобще в институции, където изцяло се консумират така наречените публични средства. Няма нормативен режим, който да регулира този преориентацията на този излишък от финансови средства, разбирайте публични средства, които по една или друга причина в рамките на бюджетната година не са изхарчени, да ги върне обратно в бюджета. Те се раздават точно на принципа на дядо Коледа, без да се мисли за утрешния ден. Ако вие бехте в някое министерство, сега ще имате 13 заплата за Коледа. Аз мисля, 2000 лева. 3000 лева. Аз мисля, че щях да имам. Дори има практики всяко 3 месечие да се усвояват подобни разлики. Така че ние говорим и за един интензитет, но е време, ако това правителство действително е дошло в качеството си на избавител от всичката тая чиновническа маса, да вдигне ръкави и най-напред да направи ревизия. Къде се дублират функциите? Защото има агенции, които категорично дублират функции в министерства. А тези функции до създаването на агенциите, те са били също изпълнявани най-лошо от някаква дирекция или от някакъв отдел. Оттам трябва да се тръгне. Второ, тъй като сме на вълна държавна администрация, аз искам да подчертая, че нашето законодателство в тази област е твърде калпаво, съжалявам за израза, но то подлежи на потенциална, много сериозна ревизия, тъй като там има една фигура, фигурата на вездесъщия, така наречения орган по назначаване. Той е дядо Коледа в министерството, той е дядо Коледа в структурите по-надолу, той е дядо Коледа в агенцията. Ама сега, ако не чуя някой държавен служител, господин Вълковски, ще ни намрази и ще спре да гледа предаване, защото ние искаме да им вземе част от парите на държавните служители. Не бива да реагират по този начин, защото аз, както каза госпожа Вълковска, за мен е Комисията за енергийно и водно регулиране е излишна в тази държава. Има министерство, което там също има кадърни хора, които могат да се съберат на една комисия, да се направи разчет и да се видят какви са нещата. Защо трябва да има отделна комисия, И хората там са вече несменяемите. На той му изтекал срока, на оня му изтекал срока. Това е ако на един обикновен държавен служител ще го изгонят моментално. Моментално го изкарват на улицата. А за тях няма мандата изтекал, те си вечни. И това са излишни... Ама то трябва да се види в България колко държавни служители, агенции и директори са с изтекал мандат. Да. Защото, примерно, БНБ, Българската народна банка, не е уволнен колко години. Съвета за електронни медии не може да уволни генералния директор на Българска национална телевизия, просрочи си с мандата с една година приблизително. Още колко има такива разни... Висшия съдебен съвет
и те са отдавна си стекал мандат и те си живеят. Тоест, в България си държавен служител е песен. Много пенсионери има, които в момента вземат. Имаме, аз искам да подчертая, че имаме много млади, кадърни, способни деца, които стоят без работа и не могат да се, да, никога не може да се вклинат в структурите. Аз и вчера бяхме на един форум, просто бях очарован на едни млади, хубави деца, аз така и казвам деца, за мен са деца, говорят перфектно английски, образовани, възпитани деца и се занимават с различни НПО-та и гледат да изкарват по някакъв начин някакъв доход. А същевременно, ако се направи един разчет, съм сигурен, че до 30% в държавната администрация са пенсионери, които взимат и пенсии и заплати. Ние също бяхме държавни служители, обаче дойде ни момента и казахме довиждане, нека да, това да се попълни с млади хора, защото тези млади хора трябва да се развиват, те трябва да правят опит. Деца за България. Деца за България да правят. А как ще направи деца с... Без работа. Да, вие искате да кажете нещо, госпожо Вълковска. Да, в демографски аспект, нали, говорим и за правителство, но правителството трябва да знае, че на първо място трябва да постави демос. Хората. Да. Обаче, какво се случва? Чета тук и аз сайтове, това онова, и гледам и слушам. Във връзка с тая пролонгация на държавния бюджет 2022 до 31 юли, се оформи една пирамида на приоритетните плащания. Няма ги пенсионерите. 2,5 милиона. Да смятам ли, че тая част от българския демос, а ние сме 6 милиона и нещо, както е известно, от последното преброяване на населението, остават 3,5 милиона, нали? Да смятаме, че те са оставени на доизживяване, че отново ще ги прескочи пенсионната реформа, или че са поставени, както казва железничарския жаргон, в трета глуха. Да, по принцип ситуацията е малко по-различна. В 47-то и 48-то Народно събрание продължаваме промяната и така новите партии много щедро обещаваха на пенсионерите пари, за да се харесат и те очакваха, че с тия обещания повече хора да гласуват за тях и те да застанат на първо място, нали, в класирането. Обаче то не се случи. Така че това са просто обещанията от 47 и 48 парламент, които сега се вижда, че няма пари да се изпълнат. И то това е и идеята на предаването. Нали, да видят хората, че в държавата няма пари, обещанията увисват. И че в крайна сметка пенсионна реформа не може да се случи, ако няма пари. Отново се връщаме на теорията за яйцето и кокошката горе-долу. Втория момент. Пенсионерите тая година бяха прескочени поради тая бюджетна пролонгация с бюджет 2022 с традиционното, вярно сиромашко, скромно, но актуализиране на пенсиите през юни. Прескочиха ни. Както е тръгнало, ще бъдем прескочени на последващия етап. Говорих вече за една потенциална угроза, как този бюджет 2023 все пак ще царува няколко месеца. А тогава трябва да се отиде по закона за публичните финанси към обсъждане на бюджет 2024. Да, отиваме към края на нашето предаване. Затова искам да засегна една много важна тема. Кой в това правителство носи отговорност? Защото едно от изказванията веднага след началото на правителството от ГЕРБ беше: ние не носим отговорност за действията на правителството на ППДБ. ППДБ също мога да кажа, че не носят отговорност, понеже примерно Мария Габриел ще стане министър-председател. И тогава човек започва да се пита кой всъщност ще отговаря. Може би ППДБ ще отговаря, защото се очаква техния процент на следващите избори да е много по-нисък, т.е. те ще бъдат наказани за това, че се прегърнаха с ГЕРБ. Според мен, кой носи отговорност? Според мен цялото правителство. Те положиха клетва. Цялото правителство положи клетва в Народното събрание, че ще работят в името на народа. В името на народа. Те положиха клетва. Значи отговорността ще се носи от тези партии, които са в момента са в коалиция. Да. И които съставиха това правителство. Кажете ви. И всъщност това, което казва Библията, с нея започнах, с нея завършвам. Всички съгрешихме вкупом, казва Библията. Когато правиш правителство,
игнорираш партийни интереси, партийни страсти, застанал си пред знамето и пред Конституцията и пред Бога, за да служиш на този народ. Така както нашите революционери са го правили. Ами всъщност, според мен, което и правителство да беше дошло, примерно ГЕРБ, ДПС, БСП или някакво друго, то трябваше да ги стори тези неща. Няма как. В момента Асен Василев е притиснен до стената. Аз не знам нашите зрители дали го осъзнават това. Пари няма, а трябва да се плаща едно, друго, второ, трето, щедрите обещания и така нататък. Вашите последни думи, господин Вълковски. Щом са поели тази отговорност, ще си носят кръст. Те пожелаха да бъдат начело на това правителство, да управляват държавата и според мен, щом искат да управляват, те са длъжни да подсигурят това, което са предложили на народа, че ще има просперитет и че всичко ще бъде окей, наред. Поред мен. С други думи, хванал ли си се на хорото? Няма пускане. Така ли е, госпожо Вълковски? Коя мума не иска да се лови? Да, те се хванаха на хорото и ще го положат до края, без да казват, без извинения, без упреци, че еди кой си е виновен. Всичко и хляба, и ножа са и в ръцете. Да, кажете. Извинявам се. Какво е казал дякона, който ни гледа от някъде? Аз съм посветил себе си на отечеството да му служа вярно и до край. Щом си там и в сградата на Дундуков, ти си дошъл, преценявайки, че можеш този кръст, то това е Голгота, да тикаш този кръст нагоре. В противен случай, бъди любезен да се оттеглиш. Благодаря за участието на скъпите гости, които много интересно говореха, а вие не очаквайте във втората част на предаването, където ще бъде още по-интересно.